Как да преодолеем вината, срама и отхвърлянето? Темата ми тази вечер е как да преодолеем вината, срама и отхвърлянето. Предполагам, че тази вечер поне 25% от хората тук имат поне един от тези три проблема – вина, срам или отхвърляне. Вие можете да преживеете изцеление, ако отидете на едно място. Тази вечер ще говоря за това. Мястото е кръстът. И в Евреи 10:14 четем следното изявление. Защото с един принос Той е усъвършенство за винаги оние, които се освещават. И този един принос или жертва е смъртта на Исус на кръста. И забележете думите, които са използвани. Той е усъвършенствал за винаги. Тя е съвършена и за винаги. Никога не губи валидността си и не е незавършена. Чрез една жертва Исус направи така, че всичко необходимо е снабдено за всяка нужда на човечеството. Мнозина не разбира, че смъртта на Исус на кръста беше жертва. В Евреи 9:13 се казва, кръстът на Христос, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога. Той беше свещеника, той беше жертвата, той принесе себе си и то чрез вечния дух. Спомням си втория път, когато отидох на съживителна служба. Нямах представа какво ще представлява. Беше 50-тно събрание. Никога не бях чувал за тях, не знаех нищо за тези неща. Бях присъствал на една служба преди това, в която Святия Дух ми беше вдигнал ръката, когато отправиха призива. Аз не я вдигнах. Той я вдигна и това си беше плашещо преживяване, повярвайте ми. Знаех достатъчно, за да предполага, че щях да направят нещо, което ми беше съвсем чуждо. И разбира се, бях към края на посланието и всеки, който искаше това, си вдигна ръката. Аз си помислих, че някой друг ми бе вдигнал ръката и сега не може да очаквам това да ми се случи за втори път. Затова сам щях да си вдигна ръката. Така и направих. Това беше всичко, което очакваха и продължиха със службата. По-късно пасторът дойде при мене да си поговорим и мисля, че разбра, че в ръцете си държи проблем. Той ми каза, вярваш ли, че Исус Христос умря за теб? Аз помислих малко. Моето обучение в миналото беше по философия и дефиниции. Затова му казах, да ви кажа право, не мога да разбера какво общо има смъртта за Исус Христос преди 19 века с греховете, които съм извършил в моя живот. Той не спори с мене, което му прави чест. Помолиха се за мен и след две вечери в казармената стая, посред нощ по бельо, аз имах лична среща с Исус Христос, която радикално и завинаги промени целия ми живот. Това беше преди 58 години. Не беше някакъв временен изблик на емоции. По-късно, докато четях Новия Завет, и то на оригиналния гръцки език, четях този стих. Исус чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога. Аз знаех значението на думата вечен. Означава нещо извън времето. Не се поддава на ограниченията на времето. След това видях отговора на моя въпрос. На кръста Исус понесе, взе върху себе си греховете на цялото човечество, от Адам до последният, който ще се роди. Не се намираше в границите на времето. Това беше една вечна жертва извън времето. И това напълно разреши моите философски проблеми. И тази вечер искам да ви кажа как влязох във всичко това. Когато се срещнах с Господа, бях войник в армията. Вие знаете, че спасението води до повишение. Бях медицински санитар, тъй като отказвах да нося оръжие по религиозни причини, затова не подлежах на повишение. Но
Армията е малко непредсказуема. Когато ме изпратиха на курс в Лидс, на един огромен параден плац, който се простираше на много повече площ от тази сграда тук, и тъй като произхода ми е изцяло при военни, всичките ми роднини мъже са били офицери в британската армия, аз минах проверката. Затова трябваше да ме повишат. Аз не знаех какво стана и се върнах, когато командващи офицер, който беше лекар, изпратил да ме повикат и ми каза: повишен сте в ефрейтор. Аз казах: тъй вярно. Той ми каза: как върви готвенето? Е, в армията човек се научава да бъде доста дискретен, така че аз си помислих, че си е все така лошо, но не исках да му казвам. И казах: изглежда както обикновено, са. Той ме попита: ние пожелахме да те повишим и единственото свободно място беше за готвач. Затова от сега нататък си е ефрейтор готвач. Аз продължих с тази титла няколко години, но никога не ми се наложи да готвя, което беше истинско благословение за другите войници. Казвам ви, преди да отида на този курс, бях местен неплатен войник, изпълнява задълженията на ефрейтор. Аз се върнах със званието ефрейтор. Виждате ли, повишението следва спасението. Сега искам да ви кажа как стигнах до тук. Армията изпрати моята част, която беше първа лекотоварна линейка, Близки изток, и аз прекарах следващите 3 години в пустините на Северна Африка, Египет, и накрая се озовах в Судан. Каква беше следващата страна? Либия. Да. Имах малко проблем там. Аз участвах в битката при Ел Аламейн на безопасна дистанция в Тила, като следвах настъпващите сили с линейката. Но там развих кожна инфекция на пръста на десния ми крак. И на място направиха всичко възможно, за да ми помогнат, защото искаха да ме оставят в частта, но не можаха. Трябваше да постъпя в болница и така прекарах следващата година по военните болници в Близкия изток. А това е преживяване, което не бих избрал за никой друг. Бях потънал в това, което Джон Баньян нарича блатото на отчаянието, рова на безнадежността. Седях си там в леглото и си мислих, че нищо друго не остава. Тогава си отворих Библията и си казах: знам, че ако имах вяра, Бог щеше да ме изцели. Но винаги след това казах: но аз нямам вяра. И отново падах в блатото на отчаянието. Тогава случайно отворих Библията си на Римляни 10:17 и прочетох следните думи: и тъй вярването е от слушането, а слушането е от Христовото Слово. И си казах: ако нямам вяра, мога да я получа. Тя идва. И искам да ви кажа на всички тук: не трябва да бъдете без вяра. Тя идва, ако направите правилното нещо. Правилното нещо е слушането на Божието Слово. И така казах си: ще го направя систематично. Въоръжих се с 3 цветни молива, един син, един жълт и един червен. И синият молив беше за всеки пасаж в Библията, който беше свързан с изцеление. Прочетох цялата Библия от край до край, тъй като имах много време. И знаете ли какво се оказа? Оказа се за синя Библия. Така наистина се убедих, че изцелението е в Библията. И като философ, аз правих всичко, колкото е възможно по-трудно. Казах си: Бог със сигурност изцелява, но Той не се интересува от тялото. Той изцелява само душата. Тогава прочетох в Притчи, 4 глава, стихове 20 до 22. Там се казва: сине мой, внимавай на думите ми, преклони ухото си към беседите ми. Да се не отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тия, които ги намират, и здраве, а в полето пише лекарство за цялата им снага. И като прочетох думата снага, аз си казах, че дори философът не може да направи думата тяло да означава душа. И така видях, че Бог беше осигурил лекарство за цялото ми тяло, за цялата ми плът.
аз бях дълго време в един град, след което бях преместен в друга болница. За малко не ме прехвърлиха в психиатричната болница, тъй като по това време казах на докторите, че вярвам, че Бог ще ме изцери. Тогава някой ме посети. Знаете ли кой? Бригадир от спасителната армия. Бригадирка, тъй като спасителната армия, ако съпругът ти умре, ти поемаш неговия ранг. И така, нейният съпруг умрял, тя беше много бойна спасителка, защото така, също така бойна и в говоренето на езици, както и за спасението. И слава на Бога, бе, макар че сега е при Господа, аз винаги ще почитам паметта. Тя намерила един новозеландски войник, Зела и американската си съработничка, а самата тя беше австралийка. Качили се на 4-местната малка кола и пропътували 50 мили до Албала, до Суетския канал, където бях пациент. Тя беше облечена в пълна униформа, имаше боне, пагони, всичко. Зела, влезла с маршова стъпка в отделението и взела от страха на медицинската сестра, казала: мога ли да взема този младеж навън и да се моля с него в колата? Сестрата казала: да. Дори не ме попитаха дали искам да се помолят. Така се оказах на задната седалка на тази малка 4-местна кола с австралийска бригадирка и новозеландски шофьор на предната седалка, а американката съработничка, млада дама от Оклахома, на задната седалка до мен. И всички започнахме да се молим, при което младата, тази млада дама до мен започна да се клати и да говори на езици. После и аз започнах да се клатя, и то несъзнателно. После всички в колата започнаха да се клатят, след което и цялата кола се заклати. А бяхме спрели. Моторът не работеше, а колата беше... Аз знаех, че някакси Бог правеше това за мен и искаше да ме убеди. Тогава младата дама получи слово на езици, кратка реч на езици, а след това и тълкуванието. Не си спомням цялото тълкувание, но няма да забравя една част от него. Казваше се... А тя е от Оклахома и ако не знаете, американците от Оклахома не говорят като завършилите Кембридж. Това е меко казано. Но когато тя изрече тълкуванието, то беше на перфектен Шекспиров английски. Аз си помислях, че това несъмнено е Бог. А сега стигам до това, което исках да ви кажа. Тълкованието беше по-дълго, но си спомням тази част. Помисли за делото на Голгота. Съвършено дело, съвършено във всяко отношение, съвършено във всеки аспект. И знаех, че Господ ми говореше за смъртта на Исус на кръста и ми казаше, че е съвършена, пълна, нямаше пропуск, покриваше всяка нужда. Но когато излязох от колата, бях толкова болен, колкото и като се качих. Но знаех какво да правя. Помисли за делото на Голгота. И като прибавих това преживяване към стиха от притчи, 4 глава, аз отидох при доктора и му казах, че искам да ме пуснат на моя отговорност. Той беше Никодим. И много се заинтересува. Затова не ме пусна веднага. Той ме викаше през нощта и ми задаваше въпроси за Евангелието. Аз реших какво да правя. Трябваше да помисля за делото на Голгота. Трябваше да вземам Библията като мое лекарство. А след това си казах като медицински санитар, как хората вземат лекарства? Отговорът беше по 3 пъти на ден след хранене. Казах си, че от сега нататък ще вземам Библията като лекарство по 3 пъти на ден след хранене. Когато трябваше да напусна Египет, след няколко дена бях изпратен в Судан, където климатът беше много по-лош от Египет. Но бях казал, че ще вземам лекарството си по 3 пъти на ден след хранене. И след всяко главно ядене се оттеглях насаме, отварях библията и започвах да я чета. Господи, ти си казал, че това е моето лекарство. Не мога сега да ви кажа всичко, което се случи, но
Отговорът е, че лекарството подейства в едно от местата с най-лош климат на света. В много неизгодна ситуация. Аз бях напълно и трайно изцелен. Лекарството действа. Тук имам една малка книжка по този въпрос с заглавие «Шишенцето с Божието лекарство». Вие можете да си я купите, каквато и да е цената. Ще ви кажа и още нещо за тази книжка. Преди около година бях в Ерусалем и една млада дама от Филипините дойде при мен. Тя ми каза: «Брат Принс, искам да ви кажа нещо». И ми разказа следната история. Нейната майка получила диагнозата рак в една от най-добрите болници в Манила. Казали ли, че има 3 месеца живот? Била откарана в Съединените щати и поступила в болница в Нью-Йорк. Там ми казали съвсем същото. Оставали 3 месеца живот. Намерил си някой да даде на дъщерята тази малка книжка. И така дъщерята погледнала заглавието, подава я на майка си и казала: «Мамо, защо не опиташ това? Няма какво да загубиш». И майката трябва да е била със силна воля. Тя казва: «Ще го направя». И в продължение на 9 месеца тя вземала Божието Слово като свое лекарство по 3 пъти на ден след хранене. Когато се върнала, докторите не могли да открият следа от рака, никъде в тялото й. Искам да ви кажа, че лекарството действа. Ще ви кажа обаче, че трябва да имате предвид, че Божите начини за изцеление са повече от един. Ако неговия начин е лекарство, то ще подейства. Ако има друг начин, бъдете чувствителни към Святия Дух и вижте кой е другия начин. Но в крайна сметка, вие не губите нищо. Това е много евтина книжка и ако не получите изцеление по този начин, може някой друг да го получи, както жената, чиято майка била напълно изцелена от рак. Така че това ме връща отново към Евреи 10:14. Защото с един принос Той, Исус, е усъвършенствал за винаги уния, нас, които се освещават. Това покрива всяка нужда на всяко човешко същество, от Адам до последният, който ще се роди. Духовна, умствена, емоционална, всяка нужда е решена чрез жертвата на Исус на кръста. Помисли за делото на Голгота. Съвършено дело. Съвършено във всяко отношение, съвършено във всеки аспект. Всяка нужда на цялото човечество е осигурена чрез жертвата на Исус на кръста. Сега искам да поговоря какво Бог е промислил за 3, както ги наричаме, емоционални нужди. Вина, срам и отхвърляне. Моят опит показва, че много Бог чрез жертвата на Исус е снабдил всяка от тия нужди. Моят опит показва, че много християни, новородени християни, не са напълно свободни от вина или срам или отхвърляне. Затова искам да поговорим тази вечер за освобождението от всяко едно от тези 3 неща. По моя преценка, поне 25% от хората тук тази вечер се нуждаят от някакъв вид освобождение от едно от тези 3 неща. Нека да започнем с вината. И знаеш да бъдеш виновен. И знаете ли какво казват хората? Съвестта ни превръща в страхливци. Ако имате чувство за вина, вие не можете да бъдете напълно свободни, победоносни и ефективни християни. А Бог не иска да влачите след себе си каквото и да е чувство за вина. Исаия 53, стих 6 представлява пророческо описание, дадено 700 години преди събитието, чрез пророк Исаия, на жертвата на Исус на кръста. И се казва: всички ние се заблудихме като овце. Отбихме се всеки от своя път. Виждате ли? Ето го проблемът на цялото човечество. Ние не сме извършили непременно някакъв конкретен грях, като убийство или прелюбодейство. Но всички сме извършили едно нещо. Отклонили сме се в собствения си път, а нашия път не е Божия път. И Бог нарича това беззаконие или бунт. И продължава и казва: Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Целият наш бунт се стовари върху Исус на кръста, за да бъдем ние свободни. В Йоан 1,
стих 29, Йоан Кръстител представя Исус и казва, ето Божието агне, което носи греха на света. Исус беше агнето, върху което Бог положи всеки грях на човеците от всички времена и навсякъде. Той го понесе, за да може никога повече да не ни притеснява или да ни кара да се чувстваме виновни. Как ние да се ползваме от това? Тази вечер говоря много просто, нищо сложно. Вие знаете моето заключение, то се отнася само за мен. И то е, че ако не мога да обясня нещо просто, то е защото не съм го разбрал ясно. И аз работя върху него, докато мога да го кажа просто. Мисля си за моята скъпа съпруга, която сядаше на първи ред и се молеше за мен. Казва ми, тя се молеше усърдно. Но когато наведеше глава и стиснеше ръце, аз си мислех, какво ли направих? Но Бог отговаряше на молитвите й. Тя беше много по-възрастна от мен, опитна мисионерка. Можеше да властва над мен, можеше да доминира над мен, но не го правеше. Тя се отдръпна, зае позицията на съпруга и ми позволи да бъда глава на семейството. И с течението на времето мина дълго време, но и се отплати. Лесно можех да потъна под моята много по-опитна и надарена съпруга. И някои от вас, съпруги, може да допускате тази грешка. И сте много по-остроумна, много по-бърза, много по-разумна от съпруга си. Но не заемайте неговото място, защото резултатът ще е объркване. Сега, как да се ползваме от това снабдяване? То е съвсем просто. Притчи 28, стих 13. Който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповяда и оставя, ще намери милост. Значи, какво трябва да направите? Трябва да изповядате греха си. В 1 Йоан, глава 1, стих 9 се казва, ако изповядаме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И така, ако изповядаме греховете си, Бог ще ни прости. Но ако откажем да изповядаме, Бог няма да ни прости. Бог се е посветил да прости всеки грях, за който се покаем и го изповядаме на Него. Но ако откажем да изповядаме, няма да получим прошка. Вижте, съществува голямо напрежение и тенденция да не изваждаме греха на открито. Когато с Лидия се оженихме, една нощ тя имаше сън. И чрез този сън Бог ѝ говори и каза, времето не покрива греха. И от тогава аз живея с тази мисъл. Времето не покрива греха. Може да си съгрешил преди 50 години, но ако не се покаеш и не изповядаш и не оставиш греха, ти все още си отговорен за него. Смятам, че едно от нещата, които Бог върши в живота ми, е, че от време на време ми напомня грехове, които не съм изповядал. Аз не вярвам, че трябва да претърсаме себе си за грях. Не е този начин. Но от време на време Бог ми показва някой грях, който съм извършил и не съм изповядал и не съм се покаял за него. Всичко, което трябва да кажа е, Боже, съжалявам, покаявам се, признавам. И той заминава. Но докато не го изповядам, той не си отива. Ние чувстваме неудобство да изкарваме греховете си на светлината на Божието лице. Но това е единственото място, където те се прощават. Ако задържаш изповедта, няма да получиш прошка. Нека ви прочета отново стиха от Притчи 28.13. Който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповяда и оставя, ще намери милост. Не е достатъчно да изповядаш. Трябва да оставиш греха. Това е покаяние. Трябва да се върнеш от него. Когато изповядаш и изоставиш греха, Божията милост ти е гарантирана. И сега, когато Бог те е спасил,
Това е съвършено дело. Както ми беше казано в тази малка кола, която се клатеше от силата на Бога. Искам да ви представя само едно прекрасно, славно, свято и чудесно последствие от изповядването на греха. То е в Исаия, глава 61, стих 10. Исаия 61:10. Ще се развеселя премного в Господа. Душата ми ще се зарадва в моя Бог. Това е много вълнуващо, нали? То не е просто религиозно. Това е спасение. Като малко момче, израснало в англиканска църква, аз слушах всички тези прекрасни молитви и неща и ми харесваха. Те бяха толкова чудесни. И всичките изповеди, които хората правеха. Но после си казах, ако наистина са изповядали всички тези неща, защо излизат и изгледат същите, каквито са влезли? Май не са се променили изобщо. Затова си направих извод, че това не действа. Аз грешах. И по-късно разбрах, че то действа. Но, както и да е, ще се развеселя премного в Господа. Душата ми ще се зарадва в моя Бог. Защото, слушайте, каква е причината? Защото Той ме облече с одежди на спасение. Загърна ме с мантия на правда. Тук има две неща. Одежда на спасение и мантия на правда. Много, много християни, както и някои от вас тук, тази вечер са приели одеждите на спасение, но не разбирате, че сте загърнати с мантия на правда. Не е вашата правда, а правдата на Христос. Правда, която никога не е знаела грях, която няма вина от миналото, която няма нищо, от което да се срамува. И слава на Бога, че Бог не просто ви е обвил с нея, Той ви е покрил. Няма област във вашата личност, която да е изложена на обвиненията на Сатана, тъй като Бог те е покрил с мантия на правда. И когато разберете, че сте изповядали, изоставили греха и получили спасение, всичко, което трябва да направите, е да позволите на Бога да ви облече с мантията на праведност. Когато носите тази манта на правда, няма място за гузна съвест. Няма място за огризения. Няма място за съмнение и лутане. Всичко това Исус се справи на кръста. Това е Божият лек за вината. Много е просто. Нека да ви кажа. Това е одежда на спасение и мантия на праведност. Много хора са приели одеждите на спасение, но не са разбрали, че с тях върви и мантията на правда. Не вашата правда, Божията правда, която се счита за ваша чрез Исус Христос. И когато я облечете, тя ви покрива. Дяволът може да ви погледне от всеки ъгъл, но няма за какво да ви обвини. Поне сте загърнати с мантията на правдата на Исус Христос. Това е Божият лек за вината. Има много от вас тази вечер, които никога не са се ползвали изцяло от този лек. Преди да свърша тази вечер, ще ви дам възможност да го направите. А сега искам да продължа с срама. Срамът е толкова жестоко и ужасно нещо. Много често той е резултат от сексуално малтретиране. Или от подигравки в училище. Наскоро четох за едно момче в училище, директорът на училището каза: «Стани, не знам как се казваш». След това каза: «Искам да ви кажа, че всички сте взели изпита, освен…» и назвал името на момчето, което стояло право. Е, какво друго би могло да изпита, освен срам? Много от нещата, които се случват в детството ни, могат да ни причинят срам. Нещата, които са се случили много отдавна, понякога най-трудно се забравят. И има някои хора тук, тази вечер, които не са освободени от срама. И вероятно най-често срещният източник на срам тази вечер в тази страна и в нашата западна цивилизация, за наш голям срам, е сексуалното малтретиране. Аз съм се занимавал с много хора. Не мога да ги изброя. Мисля, че една жена, която познавах, е била, която е била малко момиче на 9 години, когато нейният баща, християнин, я е изнасилил.
В нея е останал този ужасен въпрос. Има ли нещо лошо в мен, което го е накарало да го направи? И само когато дойде при кръста, тя беше освободена от този срам. Искам да ви кажа, че Исус понесе всичкия ни срам. Ще ви дам само няколко стиха. Исаия 50, стих 6. Това е пророческо слово, което описва какво Исус направи за нас. И в стих 5 се казва: Господ Йова ми отвори ухото. И аз се разбунтувах, нито се обърнах. Аз не се разбунтувах, нито се обърнах назад. Това е Исус. След това казва: гърба си дадох на биене и бузата си на скобачите на косми. Не скрих лицето си от безчестие и заплювания. Забележете, Исус казва: гърба си дадох. Той можеше да се спаси, можеше да извика 12 легиона ангели, но не го направи. Той даде гърба си. И ще ви кажа, малките симпатични картинки, които виждаме как Исус е бил бит, са много далече от реалността. Това е била ужасна гледка. Били са го с камшик, който имал върви по края с малки метални парченца или кости. И когато се стоварали върху човешка плът, те я разкъсвали и месата под кожата се откривали. Това понесе Исус. Това понесе Исус. Той го направи за нас, но казва: не скрих лицето си от безчести и заплювания. На кръста Исус понесе твоя срам и моя срам. Ще прочета само един кратък разказ за това, което се случи след като Исус бил арестуван. Матей, 27 глава, стихове 27 до 31. Пилат е предал Исус на войниците, за да го отведат на екзекуция. И в 27 стих и нататък се казва: тогава войниците на управителя заведоха Исуса в преторията и събраха около него цялата дружина. И като го съблякаха, облякоха го в червена мантия, те са го съблекли гол и са му се подигравали. Изплетоха венец от тръни и го положиха на главата. И туриха тръст в десницата му. И като коленичиха пред него, ругаяха му се, казвайки: здравей, цар юдейски! И заплюваха го, и взеха тръста, и го удряха по главата. И не забравяйте, че е носил венец от тръни, и всеки удар с тръстиката забивала тръните в черепа му. Но той не скрил лицето си от срама и заплюванията. И продължава. След като му се поругаха, съблякоха му мантиите и го облякаха с неговите дрехи и го заведоха да го разпнат. Всъщност той бил изложен на показ гол два пъти в тази сцена. И след това четем в Матей, по-нататък, Матей 27 глава, стих 35. И когато го разпънаха, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жребия, за да се изпълни казаното от пророка. Разделиха си одеждите му помежду си и за дрехите му хвърлиха жребия. Те го гледаха там, разсъблечен за 3 часа. Никога не сте виждали точна картина на Исус на кръста. Той не е имал никакви дрехи. Бил изложен на показ гол. Срамът му бил открит за минувачите, които му се подигравали. Сега можем за момент да отворим на посланието към евреите, за да потвърдим тази истина. Евреи, глава 12. Казва се във втория стих: Исус, начинателят и усъвършителят на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама. Виждате? Той понесе нашия срам, но го презря. Кое е противоположното на срама? Колко от вас могат да ми кажат?
Мисля, че най-добрият антоним е слава. И в Евреи 2 глава стих 10 се казва, казва се за Исус, защото беше уместно, защото този, който, преди когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава да усъвършенства чрез страдания, начинателят на тяхното спасение. Забележете, че той привежда много синове. В какво? Слава. Това е обратното на срама. Слава. И така, тези от вас, и тук има много такива тази вечер, които по една или друга причина имате в миналото си нещо, от което се срамувате. Нещо, от което не сте се освободили напълно. Нещо, което ви гони и преследва, измъчва ви и ви заплашва в мигове, когато искате да се покланяте и хвалите Бога. Помнете, че Исус понесе нашия срам напълно, гол, в продължение на 3 часа на кръста, за да споделим Неговата слава. Това е прекрасно, нали? Благодаря ти, Господи. Преди няколко години аз говорих за това в Холандия и получих едно свидетелство от една холандка в писмо. В момента нямам пред себе си написаното свидетелство, но искам да ви кажа накратко какво казваше. Като момиче тя е била сексуално малтретирана, била изнасилена от група гангстери и е имала и други сексуални истории с насилие. След това се омъжила, но бракът ѝ не бил щастлив, тъй като тя имала дълбоко огорчение в сърцето си към всички мъже, включително и към съпруга си. Тя не можела да избяга и от срама на преживяното по време на насилието. После Господ направил нещо толкова прекрасно, но аз го вярвам, тъй като познавам служители от Холандия, който ми изпрати това свидетелство. Той ми го изпрати, като каза, че то утвърждава точно това, което проповядва. Сама в спалната си, тя имала посещение от Исус на кръста. И той е бил абсолютно гол. Тогава разбрала 3 неща. Преди всичко, той понесъл нейния срам. Тя не трябвало да се срамува повече. Исус го е понесъл. Второто нещо, което разбрала, било, че Исус е мъж. Тя била толкова огорчена срещу мъжете, че разбрала, че точно мъж е платил наказанието за нейния грях. Виждате ли, не е ли прекрасен? И така, ако се борите с срам, просто имайте предвид, че гол на кръста Исус понесе твоя срам. Той е изложен на присмехите и подигравките на минувачите. Главната цел на кръстната смърт била да посрами, да докара срам върху хората. Исус понесе всичко това, но презря срама. Той го изтърпя, понеже знаеше защо понасям моя и твоя срам, за да споделим Неговата слава. Амин. Сега стигаме до последния от трите проблеми. Справихме се с вината, справихме се с срама, ще се справим и с отхвърлянето. Аз смятам, че отхвърлянето е най-дълбоката рана в човешкия дух. Наскоро четох нещо за майка Тереза, след като почина. Тя направила следното просто изявление. Да не си обичан е най-лошата болест. И трябва да кажа въз основа на заниманието ми с много хора през годините, аз съм напълно съгласен. Най-лошата болест е да не си обичан. Има някой от вас тук, които имат тази болест. Може да сте християнин, може да сте спасен, но никога не сте изпитали какво означава да си обичан. Никога не сте я приемали. Сега има няколко възможни пътя. Ще ви кажа, че в Съединените щати, където прекарвам част от времето си, предполагам, че най-малко 20% от населението има рани. Рани от отхвърляне. Смятам, че това е далеч под реалността. Смятам, че това е епидемия. И вероятно и тук, в Великобритания, не е много по-различно. Това е болест номер едно в нашата култура днес.
и се дължи главно на разпадането на семейството. Сега ще ви дам само няколко прости примера. Те в никакъв случай не са всеобхватни. Има и други, които мога да ви дам, но един от най-често срещните случаи на рани от отхвърляне е бебето, което е отхвърлено още в утробата на майка си. Хората не разбират, че в тази утроба има един ембрион, един чувствителен малък човек, който иска да бъде обичан. В един момент, когато провеждах редовни освободителни служби в Съединените щати, видях, че има определена възрастова група, в която често се срещаше проблем от хвърляне. И така направих проста сметка. Кога бяха родени? Отговорът беше около 30-та година. И ако сте американец, в ума ви непременно е запечатана годината 1929-та година. Това е годината на голямата депресия, когато всичко се е разпадало финансово. Повечето хора загубили работата си, малцина имали достатъчно храна. И можете да си представите една жена, която открива, че е бременна в тази ситуация. Тя има вече 6 малки деца, които да храни и пристига седмото. Тя няма да предприеме някаква насилствено действие, но просто храни неприязън към малкото бебе. И това бебе се ражда с дух на отхвърляне. Вярвам, че съпругата ми Рут ще ми позволи да кажа това. Тя е родена през 1930 година. В голямо и доста бедно семейство. Тя е имала този проблем, имала дух на отхвърляне. И била чудно освободена. Но ми каза, това е нещо, за което винаги трябва да внимавам, отхвърлянето. Често се опитва да се върне. Всяко бебе, което, както разбирам, се ражда в света, купнеещо за едно нещо повече от всичко друго. И то е любов. Точно така. И ако родителите не обичат своето бебе, а може би го обичат, но не знаят как да изразяват любовта си, как да я изявяват. Виждате ли, неизразената любов не помага на бебето. То не е психолог. То не може да се сети, зад външното има истинска любов. То трябва да чувства любовта, трябва да получава любов, която се изразява. И бебето, което не чувства любов, и особено любовта на бащата, ще ми простите ли, дами, че казвам това, имам предвид, че любовта на майката е чудесна, но любовта на бащата е особен. Позволете ми да ви кажа това. Говоря за първата ми съпруга, Лидия. Тя беше един от най-силните характери, които съм срещал. Тя работела в Палестина, между мюсюлманите и арабите, за което малцина биха имали куража. Често нямала достатъчно пари, често дори мисионерите я критикували, но тя устояла. И знаете ли, като си мисля за това, разбирам, че един от факторите за формиране на характери бил, че е била четвъртата най-малка сестра и любимката на баща си. Той винаги го повтарял. И знаете ли, това прави разлика в живота на едно дете, ако бащата приема детето. Едно несигурно в приемането си дете може да бъде осигурено. Аз съм бил осигурен. Имам предвид, че всичките ми нужди са били задоволени. Но не съм знал в моето семейство какво означава да бъдеш обичан. Обичаха ме, но никой не го изразяваше. Ние бяхме това, което наричат с стиснати устни. Никога не показвай емоциите си. Никога не казвай на хората, че ги обичаш. Просто дръж се хладно. Дори студено. Искам да ви кажа това. Това е твърде лично и ми е трудно да го кажа. Но го казвам не за себе си, а заради вас. Когато Господ прибра Рут, това беше най-тежкото нещо, което беше ми се случило в живота. Аз реших да не бъда роб на стиснатите устни. Ако ми се плаче, ще плача. Ако на хората не им харесва, това си е техен проблем. Но аз няма да потискам дадената ми от Бога емоция, само защото моята култура не одобрява това. И знаете ли какво мисля? Знаете ли какво забелязвам? Моето семейство беше добро семейство. Те наистина бяха добри хора. Но тези стиснати устни доведоха до недоразвити, деформирани личности. Те така не се и научиха да се изразяват.
А нещо, което не се изразява, е потиснато. Затова реших, ако искат хората да го приемат или да не го одобряват, но ако ми се плаче, ще плача. Не искам да плача, но ако ми се доплаче, ще плача. И ако ми се танцува, ще танцувам. Проблемът при мен с танцуването е, че на времето бях голям танцор. Повярвайте ми, водил съм много събрания в танцуване. Но на сега на тази възраст в живота ми, краката ми просто не ми се подчиняват. Затова стоя тук, потрофвам с крака, но не мога да се впусна напред. Както и да е. Друго много обичано място, откъдето започва отхвърлянето е училището. Аз бях изпратен в училище пансион в Уестгейт на морето в Кент на 9 години. Моето семейство пази моя снимка. Готов да тръгна на училище. Бях облечен в костюм от 3 части и имах висока шапка на главата. Това беше моята култура. И когато отидох там, имаше още няколко момченца, облечени по същия начин. И аз изпомням едно от тях. Той нямаше задръжки. Просто заплака. Искам мама, искам мама, искам мама. Майка му не дойде. Животът беше тежък. Британският живот в много моменти бил тежък, както знаете. Не трябва да ви го разказвам това. Но ние сме се затворили в нашата култура. Опитайте се. Опитайте се да ме разберете. Всеки мъж в моя род, когато познавах, е бил офицер в британската армия. Аз завърших Итън и отидох в Кембридж. Ако някой можеше да стиска устните си, това бях аз. Но се разбунтувах. Реших, че няма да робувам повече. Ако ми се танцува, аз танцувам. Ако ми се плача, аз плача. Ние имаме много добър пример. Знаете ли кой е той? Исус. Някога чели сте разказа за смъртта на Лазар? Исус пристигнал 4 дни по-късно и когато отишъл при гроба, това е най-краткият стих в цялата Библия, само две думи. Исус заплака. Той не плачеше за Лазар, тъй като знаеше, ще го възкреси. Той споделяше мъката на Мария и Марта. Знаете ли едно нещо относно скръпта? Ако е споделена, е по-лека. О, толкова бях благословен, откакто Бог взе Рут у дома. Не мога да изброя хората, които споделиха любовта си с мен. Моето семейство беше чудесно. Абсолютно чудесно. Три от дъщерите ми дойдоха, една след друга, в Ерусалим, за да се грижат за мен. Първо африканската ми дъщеря, Джесика. Колко от вас сте виждали Джесика? Малко от вас. След това арабската ми дъщеря, която е тук и тази вечер, Кристен. И накрая, една от седемте ми еврейски дъщери, Анна, която е тук тази вечер. Тя ме взела дома си и с съпруга си, Дейвид, ми дадоха половината от горния етаж от дома си, в който да живея. Казвам ви, гордея се с моето семейство и като си помисля как е започнал, първата ми съпруга Лидия взела през 1928 година едно умиращо еврейско бебе. И всички мисионери я критикували. Какъв смисъл има? Защо не проповядва Евангелието? Е, има различни начини на проповядване на Евангелието. Може да проповядвате с думи, а може и с дела. Но ако не проповядват делата ви, няма много смисъл от думите. И от едно малко умиращо, болно еврейче, което Бог върнал към живот, израсна семейство от повече от 150 души тази вечер. Ако се хваля, аз не се хваля със себе си, хваля се с Бога. Виждате, толкова много хора искат голямо впечатление, впечатляващо служение. Според мен, повечето големи неща започват от малки. Аз бях невеж. Току-що се бях спасил. Не знаех, че Евангелието било първо за евреите. Но първото ми събрание беше от евреи. Не беше голямо, не беше старо, но беше от евреи. Библията се казва, чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца, ето що е. Какво е? Колко от вас могат да ми кажат? Да пригледва човек сирачетата и вдовиците в неволята им.
и да пази себе си неопетнен от света. И така аз започна да се грижа за сираците и вдовиците. Не бях духовен. Бог просто ме подтикна към това. Това е последното нещо, което бих планирано. Толкова се радвам, че Той го направи. Друга обичайна причина за отхвърлянето, много често срещана днес, е разпадането на брака. Една жена се е посветила безрезервно на един мъж и както брат Ед Кол казваше, един ден някой пастор се появява изневиделица с документи за развод. Какво преживява тя? Ти си се отдала безрезервно, направила си всичко по силите си, обичала си, служила си и изведнъж вече си нежелана. Човек, който не чувства отхвърляне в тази ситуация, сигурно ходи много близко с Господа. И още един вид отхвърляне и ще стигна до края на малкия списък. Себе отхвърляне. И отново това е ужасен проблем. Ще бъдете учудени, а може и да не сте, колко хора отхвърлят себе си. Особено жени или момичета. Просто не са с правилната височина, твърде високи или твърде ниски, твърде слаби или твърде дебели, с неправилния цвят на очите, косата не е права или не е къдрава, каквото и да е, ти си го превърнала в причина да отхвърляш себе си. Гледаш към другите и си мечтаеш да бъдеш като тях. Знаеш ли какъв е твоя проблем? Себе отхвърляне. Сега, искам да ви дам разрешението. То се намира при кръста. В Лука 24:23, стихове 13-24, имаме сцената на Исус пред Пилат и Пилат се опитва да го пусне. И колкото повече Пилат се опитва, толкова повече народа на Исус вика: разпни го, разпни го. Ще ви го прочита набързо. Тогава Пилат свика главните свещеници, началници на народа и рече им: доведохте ми този човек като един, който развръщава людите, но аз го разпитах пред вас. И не намерих този човек никаква вина относно това, за което го обвинявате. Нито пък Ирод намери, защото го изпратил обратно до нас. И ето, той не е сторил нищо, което заслужава смъртно наказание. И тъй като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуща всеки, на всеки празник по един затворник. И те всички, и това са всички юдейски лидери, всички изкрещяха, казвайки: махни този и пусни ни Варава, който за някаква размирица станала в града и за убийство бе хвърлен в темница. И Пилат пак им извика, като желаеше да пусне Исус, а те кръщяха, казвайки: разпни го, разпни го. А той трети път им каза, че какво зло е сторил той. Аз не намирам в него нищо, за което да заслужава смърт, и тъй, като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха за силни гласове, искаха да бъде разпнат. И техните гласове надделяха. Как мислите, че се е чувствал Исус, собствения му народ, от който е излязъл? Го отхвърлиха за сметка на един крадец и убиец. Не мислите ли, че ти и аз в тази ситуация не бихме се чувствали тотално отхвърлени? Вярвам, че се е чувствал. Но това не било всичко. Отиваме в Матей 27, стих 45 и нататък. Сега Исус е на кръста. А от 6-я час тъмнина покриваше цялата земя до 9-я час. А около 9-я час Исус извика със силен глас: Или, Или, Лама Саватхани. Сиреч, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, думаха: той вика Илия. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, натопи я в оцет и като е надяна на тръс, даде му да пие. А другите казаха: остави, да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус, като извика пак със силен глас, издъхна.
Той не умря от раните на разпятието. Разнутите можели да живеят понякога 12 и повече часа. Кое го е убил? Кажете ми с една дума. Отхвърляне. Точно така. Достатъчно тежко било отхвърленото от неговия народ. А сега е отхвърлен от своя баща. След агонизиращия вик не последва отговор. Тъй като Исус се идентифицира с нашия грях, Бог е трябвало да, да се разправи с него, както би се разправил с греха. Той затвори ушите си, отвърна очите си и Исус умрял от разбито сърце. Не от раните на разпятието. Кое го убило с една дума? С една дума? Отхвърлянето. Точно така. Това е най-ужасната рана, която човешкото сърце може да преживее. Но последният стих ни казва защо се е случил. Ето, завесата на храма се раздрана две отгоре додолу. Земята се разтресе. Скалите се разпукнаха. Това е завесата, която е разделяла святото място от пресвятото място. И само един човек е можел да минава през нея. Първосвещеникът, и то само веднъж годишно. Но когато Исус умрял на кръста, дебелата завеса била раздрана на две, отгоре додолу. С други думи, това било Божие дело. Какво показвало то? Че чрез смъртта на Исус заради нас, пътят бил открит за нас да влезем в присъствието на святия Бог. Исус понесе нашето отхвърляне. Сега в Ефесяни, първа глава, в превода на King James, имаме прекрасен, чудесен разказ за това в кратко обобщение. Ефесяни 1, стихове 3 до 6. Добре. Това е стих 5. Както ни е избрал в Него преди създанието на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов, като ни е предопределил да Му бъдем осиновени чрез Исуса Христа по благоволението на Своята воля, за похвала на славната Си благодат, с която ни е обдарил във възлюбения Си. Исус понесе нашето отхвърляне, за да може да имаме Неговото приемане. Можете ли да видите, че всичкото зло се стовари върху Исус, за да може всичкото добро да се предложи на теб и мен? Всичко това бе разрешено с една жертва на кръста. С една жертва Той усъвършенства за винаги нас, които се освещаваме. Той не трябва да прави нищо повече. Всичко е извършено. Единственото, което трябва да направим, е да приложим за себе си това, което Той направи. И сега искам да ви дам възможност да получите това. Да получите това, което Бог ни осигури чрез смъртта на Исус на кръста. Искам тези от вас, които все още имате проблеми с вината, да получите пълна прошка. Да получите присъдата на небесния съд, която ви обвинява, обявява за невинен. Онези от вас, които са се борили със срама, и знам, че тази вечер има мнозина тук, искам да получите своето изцеление. Като имате предвид, че на кръста, съвършенно гол, Исус понесе вашия срам, за да можете вие да споделите Неговата слава. И за онези от вас, които сте се борили с отхвърляне, искам да приемете изцелението си тази вечер, като имате предвид, че на кръста Исус беше отхвърлен от Своя Отец. Най-жестокото отхвърляне от всичко друго умря от разбито сърце, защото понесе нашето отхвърляне, за да имаме Неговото какво? Приемане. Точно така. Вижте, като Божие дете, ти не си просто вътре. Ти си прият с радост. Ти не трябва да се извиняваш. Не трябва да се определяш среща. Можеш да идваш по всяко време. И Отец винаги ще те приеме. Защото идваш чрез Исус. Сега искам да ви помогна, ако мога. И не е толкова лесно, но ще опитам всячески. Ако имаш някой от тези проблеми, или всичките, вина,
срам или отхвърляне. И тази вечер искаш да получиш изцелението, което ти е осигурено чрез кръста. Аз искам да те водя в молитва, да те заведа при кръста и след това нека кръста да си свърши работата в теб. Ти го получаваш чрез вяра. Не трябва да се бориш. Не трябва да се мъчиш да ставаш по-добър. Вина. Искам ти да се изправиш. Ще дойдете ли да се изправите с мене? Получаваш го чрез вяра. Не трябва да се бориш. Не трябва да се мъчиш да ставаш по-добър. Не трябва да се правиш на добър. Просто трябва да повярваш това, което проповядвах, че на кръста Исус понесе твоя срам, твоята вина и твоето отхвърляне. И да започнеш да му благодариш. Ти не трябва вече да се срамуваш. Не трябва да се чувстваш виновен. Не трябва да се бориш вече с отхвърляне. Исус е направил всичко. И ти можеш да си тръгнеш от това място тази вечер с чувството, че голям товар се е вдигнал от раменете ти. Ти можеш да бъдеш свободен. Свободен. Искам просто да кажеш тази молитва след мен. Не съм я съчинявал предварително, не се моля, както ще се моля, както ме води Бог. Ще кажеш ли това с мен? Господи Боже, благодаря ти за това, че знаеш моя проблем тази вечер. Знаеш с какво се боря. Дали е вина, срам или отхвърляне. Благодаря ти, Боже, че Твоето Слово ясно разкрива, че на кръста Исус понесе и трите. Той понесе вината, понесе срама и накрая Той понесе отхвърлянето, за да бъда избавен, за да бъда освободен от вина, за да бъда освободен от срама, за да бъда освободен от отхвърлянето. И вместо да се чувствам отхвърлен, аз мога да знам, че съм приет от Бога, моя баща. Аз принадлежа на Бога. Аз съм член на най-доброто семейство във Вселената. И няма за какво да се извинявам. Аз не трябва да се срамувам. Не трябва да бъда втора класа. Бог няма второкласни деца. А аз съм Негово дете. Благодаря ти, Отче. Благодаря ти, Отче. Благодаря ти. След като стоите тук след тази молитва, ще се помоля Святи Дух да ви послужи с всичко, за което сте се помолили. Небесни Татко, ние ти благодарим тази вечер за Твоята любов и Твоята милост и Твоята вярност, че на кръста ти позволи Исус да понесе агонията на вината, срама и отхвърлянето, за да бъдем ние избавени и да сме свободни, за да знаем, че вече не сме виновни, че вече няма нужда да се срамуваме, че вече не сме отхвърлени. Ние сме деца на Бога. Ние сме членове на най-доброто семейство в Вселената. Отче, нека тази истина да проникне в сърцете, сърцата и умовете на тези, които стоят тук пред Тебе. В името на Исус, приемете освобождението си и благодарете на Бога. Започнете да му благодарите. Това е най-чистият израз на вяра. Просто да му благодарите. Не можете да направите нищо друго. Не го заслужавате, не сте го спечели, но можете да му благодарите. Просто отделете много време да му благодарите тук, тази вечер. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи.